Сигурно. Така, преди връщането на времето награда Благодарител на годината 2007, миналогодишният носител на наградата Яна Георгиева не успя да премина снега днес, но за това пък Яна Георгиева е превърнала успешен акт. И освен това е основала дом за онкоболните в град Варна. Тя изпрати поздравителен адрес, който сега ще ни прочете господин Ларио Астимов, председател на управителния съвет на Фондация Благодетел и вице-президент на Ротари София Център. Яна Георгиева изпрати едно много мило писмо, което в голяма степен в отделните пасажи повтаря това, което вече знаем като приятел. Аз искам да прочета само това най-силните параграфа в нейното писмо. Всички знаем колко е ценно на времето дадената ръка, топлото човешко отношение да разгледа подкрепа на нуждаещите в труден момент. Нужно е преди всичко човек има голямо сърце, за да дарява открита надежда на ближния от себе си, така както всички вие присъстващи в залата да правят. Аз извинявам, че малко по-трудно чета, да се направи почилата за степен на мечти. Нека приучим децата си, кое е българското духовно наследство и как да носят по себе си духа на чистотата, добротата и благодарността. Нека се храни истинската същност на човека. Аз съжалявам, че не е познат, но какво да се прави атмосфера, някъде и жените не успяват. Разбира се, това при вас се похвали, всъщност не че си да участвате, те много се вълнуват. И това нещо лошо може да си признаете. Не, това е така, така му учи. И кое е име? Я името. Да, аз от тебе ще само едно нещо. Искам да добавя. Предавай преди малко. А после ще си говорим за това. Не слушам. Искам да добавя, мисля, че знаете тази приказка, направи добро, не се надявай, направи зло и не го очаква. Мисля, че надава Евангелието за тези думи. Благодарятелят за 2007 година аз няма да използвам думата госпожа, аз ще използвам думата майка Жана Митова. Уважаеми гости, на възраст между 7 месеца и 19 години получават всекидневно материално и духовно обгрижване, осигурила им помещение, в което се събират, за да се хранят, учат, четат. Да четат и литература на духовна тематика, учат и на закон Божий, както и на търпение, смирение, състрадание, уважение, мотивирайки да бъдат смислен живот. Ние ви благодарим за това. Позволете ми така да се обърна към всички вас, защото всички ние сме създателни. А смисъл на човешкия живот, това е придобиването на Дух Свети, уподобяването за всеки един от нас на нашия Спасител, на Господ Исус Христос. И няма значение, монах или светски. Любовта към ближния е престолът, на който Бог обича да седи и се изява в пълнотата на цялата своя поднебесна слава. А ние всички, между раждането и смъртта, трябва така да преживеем дните си, че за нито един ден да не съжаляваме. И по този начин да проправим своя път към Спасителя и да вечно да се съединим с Него. Благодаря ви, аз съм много недостойна. Здравейте! Много ви благодарим, това е плохо. Много
стая, която поддържаш, да вземеш тези чисти и помагаш, да се запомни и знам. Година ще те помолим да дойдеш и да връчиш голямата награда на бъдещето. Ще живее здраво. Не искате ли още? Още трябва да и поаплодираме за това. Аз ви благодаря от името на всички, защото това, като вие казахте, 100% наистина не съм съпратен. Много ви благодаря. Ние приближаваме към края, преди да сложиш финалния ход, ще ползвам възможността да ударя камбаната, защото нашата сбирка е към края си. Второ, да поканя всички присъстващи на едно нещо като скромно коктейлче, благотворително, което е осигурено спонсори наши. Хубаво да ги споменаваме. Хубаво да ги споменаваме, фирма Top Cow. Това е